хора човешки! Днес ще играем Майнкрафт. И ще играем Майнкрафт. Оцеляване. Ако искате, ще снимам поредица. Някъде ще снимам поредица, да ама не знам. Survival, вижте Survival. Нормал. И писво за сега ще бъдем. Читовете пускам, защото... Опала. Защото читовете може да ми потрябват. И плей. И не знам дали... Ако ви хареса тази поредица, лепнете един лайк. И се абонирайте за мен. Много ясно. И съжалявам, че не почвам с интро, защото не знам как се почва. И сега, първата ни цел е да съберем малко дърво. Дървото, почти не е важен предмет, ама изобщо не е важен. Е важен за кожата, защото... Ай! Сега ще съберем малко дърво, ще направим малък бункер. Ще потърсим малко храна и това ще бъде на епизода. Аз тук ще замръзвам. Тези дъртове ще хвърля, защото ми трябват. Хвърля. Пари хвърлям пари. Опала! Абонирайте се за мен, ако искате те. Не съм ви карала, аз просто ви казвам да се абонирате. И пея днеска са, пея за любовта, пея за радостта, за това цял живот. Ще има поредица на Майнкрафт. От сега казвам. Кажете ми в коментарите, искате ли да снимам само Майнкрафт? Защото Майнкрафт според мен е най-заребяващата игра, защото можеш да строиш, да копаш. Не само ти, има много различни неща и е така нещо като у нас книга Маугли, само оцеляваш. Това ми кефи, защото можеш да оцеляваш. Защото преди в алфа версията само имаше... Добре, че бяха добавили пъмпкини, иначе ще да ги убия. И нямаше да. И кажете ми, ако искате поредица на Майнкрафт. О, кокошка. Пам. Къде си има? Къде си бягаш? Къде си бягаш? Гледай в очите, като горе! Гледай в очите, като ти горе! Гледай в очите, като горе! Гледай в очите! Не ме гледай в очите, като ти горе! Гледай ме в очите, като горе! Гледай ме в очите, като ти горе! Майка, че ти горе! Копирайт! О, yes. И в този епизод мисля, че няма да е много дълъг, защото сега е 6:51 и не ми се спида, но просто не знам просто. Ще снимам айде още 10 минути поня. Проси! Хайя! Нинджа убиване! Нинджа! Експито! Сега трябва да потърсим прави за кожена броня. О, епълка! Епълка! А да ви кажа, епълките са много важни. С тях може да ви се падне Gold Apple, да се направите тази да ви се падне. И за
И кажете ми, ако искате да играя с някой мултиплеер. Защото така само ми е скучно. Може в другия епизод да снимаме с брат ми. Той се казва Александър. Той няма канал, не иска да си направи. Ама това е живота. Някои хора искат да се направят канал, други не. И не знам, може още няколко минути да поснимам, но това е. Това ще бъде. О, забравих, че бункер си... Ай, 30 минути поне, ай, аз пък 30 минути ти откачили, бе, аз няма, не съм откачил, бе. Само си говоря. Ай, още 10 минути и свършвам. Защото аз снимам кливи, както виждате ми. И кажете ми, искате ли да си сложа фейскам? Но камерата ми не работи хубаво, заради това аз предпочитам да не си слагам аз. Вие кажете. И Иван, ако гледаш този клип, не ми се подигравай, защото... Какво да правя, че ти имаш 139 абонатори, колко имаш? Не ми се хвали. И като не знам как да си направя интро, като нямам нищо. Имам всичко, просто не знам как се прави интро. Кажете ми в коментарите, моля ви се, за кой път ви питам да ми кажете как се прави интро. Вижте са. Ако направя бункер, да направя голям или не, мога да правя стълбички, мога да правя всичко, jump in down, so good motherfucker. Не на вас motherfucker, на така говоря. Да знаете, тук се убивам, всичко мога да убивам. Тя си направя крафтинг тейбъл, че мога да направя 28 крафтинг таблета. Таблети мога да направя таблети. О, да бе, легендарка, никога няма с 50. Може някога да се върда. Стихове. Меч. Кирка. Това е. Меч. Кирка. Къде изчезна, бе, прасе? Няма да изчезваш никъде, че умираш. И не ми даде нито една пържолка. Даде ми. И затова обичам брезетата. Най-много обичам крафти, защото от началото мина. Просто айрон. So good motherfucker айрон. Ти не е мина, бе. Да, може да има богати неща. Като айрон, даймонд се намира, знам къде се намира в Довлава някъде. Абонирайте се за мен, ако искате. И сега почвам да строя бункера. Аз мисля, че ще е малък. Защото не искам за първи път така да прекалявам с големите неща, защото дългото няма да ми стигне. Чуте ли, бе? Няма да си направя покрив. Няма да се направя покрив, законния покрив е... да ми влязат. Не, аз пък съм капаци. Паяци, ако ми влязат. Ако ми влязат на карамба, кой ще ги би? Аз или те мен? Не успях. Fuck you! Fuck you, брат! Хайде, устрах се. Добре, че тук до мен има дървонци. Има дървонци, които много ще ми потребвам.
май това ще бъде от клипа, само да направя бункер и това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Само да довърша бункера и ще кажа бай-бай. Може да успеете да направите го. Не, няма успеем. И това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Лайкнете клипа, споделете го с приятели, абонирайте се и това ще бъде клипа. Бай-бай!